цял година. А той само роза федер имат, роза румъкия, роза фантазия, роза... Тази година ти става. Не тая, не тая. Тая беше. Ще ти покажа да видиш какви домати. Взели си и семенца, не? На мой приятел къщата му беше ги разсъдила в апартамент в Львов. И после ги блокирала и имам аз. Това е интересно, какво домати се събере. Тя е какво? Искаш и това и кажеш най-ки с домати, такива кофички за киска. Ама и те хубави да нали това. И какво са? Тирите нали компанията прекупал се. Тива жители седиш и аз така направих. Тия седи и обаче влизам в Фейсбук, влизам в YouTube и почвам какво се прави, как се получи, как се връзва, какво последвам стъпките, поливам и почнах да раждане. Ама едно раждане и то понеже там не беше ползвано за много способно. Много това. Ти ми звъниш. И само роза федер. Нямам телефон. Всичките тия направлението беше едър роза. Иначе половината градина я превзех с един басейн. Това е един басейн, нарекна луда промоция от метро. Отивам за продукти, взема един басейн и ще го нас. От 500 лева беше намален на 176 лева. Това е някакъв глупост. Много ти се радва. Благодаря. Така. Виж какво прави курсата с жени. Тръгна на фитнес, обръсна се. Не, той си ходеше на Не, аз си Ходеше ли? да. Просто когато бях ударил на тинейджерство. Добре, мотивира се отново Аз да съм- ходи. Взе си карта за цяло месец. Взе си карта. Аз само така го насочих и казах мнението си. Избора е негов, особено за престаците и правата. Наистина, сега ако той си се хареса, но за корема няма как да го лансирам и да толерирам корем. Защото е писали. Ама тук Ти ли правиш това? да. Аз всичко, значи това е основен. Почвам. Така. Правя си безпомпов преди да втаса. После втаса за Да. и тук вече правим сос. Сирех, крига, чесън, томат. Пасирам го. И вече това е тук вече продуктите за пицата. Много е важно тавичката на Делимана. И тук вече ми втасва. Леко наничаме към да ръби. И после вада го. С ръце се работи достъпно. И става хоп. Да, чушки. Чушки, царевичка. И много е важно самия сос. Това е соса, който е приготвен по някога. Да не е готов със. И това вече, той е кетчуп и това чили. Як ли вече го завърших готов? С лек борд. Иначе аз имам с много един бордовете да направи, става да ни хрупка. А сега с бордом се научих, че може борда да се опълни с разни работи. И да го завиеш, нали? Да, за да е хрупко. Ето се. Едната ме е за борда, другата не. Едната е вече за качето, другата за мен. Така. И вътре в борда е сиренце. Да. И някъде има ли така? Предлагат ли се? Да, в дома. Може да си поръчате по-малко там.